Първо, разбира се, да благодаря. Получих покана за конференцията от колегите от Института за исторически изследвания при Българската академия на науките. Вече втори път съм в Тутракан. Преди 3 години също имаше подобна научна конференция. В интерес на истината дълго мислех всъщност каква да бъде темата на доклада ми. Дотолкова, доколкото добре знаете повечето от вас, че темата за Добруджа е една от най-разработваните, разбира се, заедно с македонска тема в нашата историография. Има десетки сборници от конференции, монографии, документални сборници и така нататък, и така нататък. И поради тази причина в началото, разбира се, си мислех, че не знам какво ново бих могъл да кажа, тъй като в крайна сметка всичкото, нашата основна роля, разбира се, като историци е все пак да имаме някакъв принос от гледна точка, разбира се, на науката. И тъй като в момента, тук някъде може би от една година, покрай другите си занимания, работя върху един документален сборник, който е посветен, най-общо казано, на духа на българската армия в последната година от войната, септември 17-та, септември 18-та година. Става въпрос за един документален масив, изворова база, която до сега, според мен, не е достатъчно влязла в научен оборот. Става въпрос за едни донесения, сведения и рапорти от всички части на армията, които се събират на базата на едно указание, изготвено от поручик Павел Орешков, който е ръководител на културната секция към военно-политическото отделение към щаба на действащата армия. Тъй като знаете, че през втората половина на 17-та година започват кризисните процеси вече в българската армия и в българското общество, свързани с войната, разбира се, не само при нас, и във всички други воюващи държави. И за да има така военното ръководство, оттам и политическото ръководство на страната, както се казва, да е на пулса на българският войник, се изготвя едно указание, което от 17 точки с информация, с която всъщност началниците, командирите на полковете, бригадите, дивизиите и армиите трябва периодично на всеки две седмици да изпращат доклади всъщност до щаба на действащата армия, именно за мнението на българският войник по отношение на тези 17 въпроса. Това е, може би, не знам дали е коректно, но може би това е най-дълбочинното социологическо изследване, правено някога в България, тъй като обхваща няколко стотин хиляди всъщност български войници. И най-общо това изложение, макар че там има страшно много и политически въпроси, по които се събира, най-общо то е наречено сведения във връзка с духа на българският войник. И вътре всъщност има няколко точки, които са свързани и от тях може да се извади информация конкретно и за Добруджа, именно за отношението на българският войник и представите на българския войник за Добруджа. Защото има една точка, която е как българският войник се представя областите, които по това време, по време на Първата световна война, те говорят за окупирани области, които са под български контрол. Поморавието, Македония, Беломорския край. Под Беломорския край в документите най-често се разбира и Източна Македония, и Западна Тракия, които ние делим. Много често в документите се говори за Беломорски край общо. И разбира се, Добруджа. И оттам излизат страшно интересни или опитни неща, които искам така, както каза и доцент Танчев, просто наистина, ако може и като дискусионно, тъй като времето, разбира се, е малко, да акцентирам. Ще акцентирам някои неща, тъй като периодично на базата на тези стотици доклади, които пристигат от частите, както ви казах, те са до полково ниво, има запазени и народно ниво, но доста по-рядко. Те се обработват всъщност от поручик Павел Орешков, който на месец и половина, два месеца прави едни обобщаващи изложения на базата на тези стотици доклади. Наистина трябва да ви кажа къртоска работа, доколкото наистина става въпрос за страшно обемна документация. Говорим за архивни, за хиляди всъщност архивни листове. Днеска тогава, разбира се, страници. Голяма част от тях са съхранени в Държавния военно-историческият архив. И наистина тази работа на Павел Орешков е уникална сама по себе си. Самите изложения са структурирани обикновено са в 10 до 12 глави.
горе-долу обединяващи тези 17 въпроса, по които трябва да се събира информация от частите на армията. Като има едно страница до две обобщаваща информация на Павел Орешков, основни тези акценти и след това десетки страници всъщност, извадки от самите донесения, които по някакъв начин да бъдат доказателствен материал към тези негови тези. И конкретно за Добруджа, именно казах ви този въпрос, който е за това как българските войници характеризират тези четири големи области, които потваряме са под български контрол. Това е в първото му изложение. Той изготвя пет такива изложения. 24 декември 17 е първото изложение, краят на февруари е второто голямо изложение, краят на май е третото изложение и след това има вече едномесечни през юни и юли. Имам пет такива обобщаващи изложения върху тези всъщност доклади и участия, които се събират за август и септември. Просто не достига времето, вече краят на войната. В изложението от 24 декември 1917 година, първото голямо изложение, вижте как Павел Орешков успява да обобщи, да синтезира всъщност информацията за това как българският войник си представя Добруджа. Критерият на българина при оценката на новозаетите земи е главно стопански. Етичният критерий иде да подкрепи у него или да отхвърли стопанските искания. Над всичко войника поставя Добруджа и Беломорския край. И двете области той нарича наши български земи. Добруджа за него е люлка на първото царство, тя е негова житница, тя е негова надежда, тя е негова мечта. Впечатлението от нея у него е дълбоко и силно, не може да си я представи отново в ръцете на властите. Без нея той счита, че напразно сме се били. Житото на Добруджа и тютюна на Беломорския край ще ли да облегчат бъдещето тежко положение на България? Трябва да признаеме, че на заден план стои Македония. Това е всъщност първото обобщаване върху това, което Павел Орешков прави и в интерес на истината. След това, аз съм извадил тук само обобщаващата част, след това са самите донесения от докладите, напълно коректно всъщност е успял да извади акцента, тезата от тези доклади. И наистина има, още тук се забелязва в това първо обобщаващо изложение, една чувствителност именно на българина, най-вече по отношение на Добруджа. Колкото и да е любопитно, ние сме свикнали като цяло, нали, българския национален въпрос, това, което се каза и в началото, да е Македония, Македония, Македония. Но в интерес на истината, през тези доклади, страшно любопитно, излиза, че всъщност българина цени преди всичко и най-вече Добруджа. Сега, разбира се, тук говорим за 90% селско население. Поради тази причина всъщност и градацията на първо място е поставя Добруджа, тук е малко извън контекста, на второ място е Беломорски край, на трето място е Поморавието и на четвърто място в стопанско отношение Македония, където се говори да, само каманаци, чукари, каманаци, чукари, каманаци, чукари. Винаги във всички доклади това излиза като мнение. Тоест българина, именно това, което и Павел Орешков, винаги слага стопанския критерий при оценката всъщност на тези земи. И така, от тази гледна точка всъщност е доста разбираемо в последващите изложения, затова съм го включил в заглавието на доклада си, всъщност как се вижда неговата постепенна промяна по отношение на съюзниците от централните сили, когато всъщност се завързва така наречения доброджански въпрос вътре в самите централни сили. Знаете, като минимум е на север на Добруджа, в самото начало има така почти на 100% убеждение, че цяло Добруджа ще се даде на България, но март месец, знаете, е подписан вече февруари месец и началото на март са подписани мирните договори с Украина и с Съветска Русия. На 18 март е подписан предварителният договор с Румъния, с кралство Румъния. Още тогава в този предварителен договор всъщност се в член кой беше Добруджа, по-голямата част от северна Добруджа, с една малка корекция, разбира се, на границата. Южен Добруджа се връща на България, но Северен Добруджа остава всъщност кондоминиум. Това води всъщност и до началото на появата във всички доклади, от всички части на армията, едно масово разочарование всъщност. И както и самите командири на частите говорят, кошмарът на 1913 година. Тоест, че България отново ще бъде всъщност ощетена от своите съюзници.
И това нещо го има в абсолютно всички доклади. Аз, между другото, освен от тези обобщени изложения на Павел Орешков, мога да ви цитирам и няколко такива, които са, да кажем, от различни части на армията. Нещо по-характерно, може би. Значи веднага с подписването 18 март, веднага във всички доклади се появява всъщност това разочарование и най-вече всъщност към германците и турците. Австро-Унгария някакси е по-назаден план. Ето, примерно 25 май 18 година главнокомандващия Първа армия в доклад за духа на армията и какво влияе най-негативно върху този дух, на първо място, точка 1, Букурешкият мир, който беше очакван с голямо нетърпение, навя обаче на всички от цялата армия, Първа армия, тага и загриженост, за гдето така неблагоприятно се разреши въпроса за Добруджа. Разните слухове за прекомерните претенции на турците и на другите ни съюзници, за изнудването ни от всички наши съюзници, убиха духа на войника от Първа армия и готовността му за по-нататъчната му борба. 20-ти пехотен полк, Добруджански, 20-ти пехотен Добруджански полк. Наред с въпроса за прехраната, войниците се живо интересуват как ще приключат окончателно споровете за присъединяването на Северна Добруджа към България. Сключение в Букурещ мир съвсем не задоволява войниците, защото той лишава България от най-ценните придобивки, заплатени цената на скъпи жертви. Войниците не скриват негодованието си и към нашите съюзници, германци и турци, в лицето на които виждат виновниците за ръкопокъсването на българска Добруджа. Наблюдава се масова демотивация в частите на 20-ти пехотен Добруджански полк. Доклад от 26 май 1918 година. Стотици са такива примерите. Това говори наистина за именно това, което в началото казах. Слагането Добруджа на първо място води и до най-голямо разочарование всъщност по отношение на това, което се случва с този мир с Румъния. Любопитното е всъщност, че за първи път именно след подписването на този предварителен мир с Румъния 13 март 18-та година, както и преди малко прочитах, се появява всъщност и началото на това, което ще води накрая до една деморализация от гледна точка на желанието да съпротива. Защото следващите доклади започват да се появяват и съмнения по отношение на това, че и Македония няма да ни дадат цялата, за която се биеме, и Беломорието повинен да ще го върнат на Гърция и така нататък. Едно, всъщност, нежелание, както пише в докладите, за по-нататъчна борба, дотолкова доколкото ние се бихме, щом се бихме, трябва да си го получиме. Но в крайна сметка не се получава. За съжаление, не мога да ви цитирам достатъчно още, но наистина, ето, примерно, 18-ти пехотен етърски полк. Само тук, края на март. Всички писмени документи за бягства на войници избухнаха вследствие на разочарованието, което ни докара мира с Румъния. Тук започва и една деморализация в частите от тази гледна точка, което също е много любопитно и в историографията много рядко срещано. Надеждите на войниците от 18-ти етърски полк, че Добруджа ще бъде цяла наша, се разбиха от нашите съюзници. Тук пак отново си. Войнишката душа възрупта, въпреки уверенията на правителството и печата, че това е едно преходно състояние, че в бъдеще ще се коригира. Войникът няма коража, не е сигурен, че един ден и местата, на които в момента стои, за които е пролял кръв и продължава да мре, ще бъдат български. Това стига да се извади, от това стига да се извади бързо заключението, че по-нататъчната война за нашия двойник стана безцелна. Това от командира всъщност на 18-ти пехотен етърски полк. Между другото, това обяснява, тук само ще завърша, любопитно е, всички тези изложения се препращат, всичко е запазено, разбира се, като документация, се препраща до министър-председателя, военния министър и, разбира се, негово величество царя. Тоест политическото ръководство на страната е напълно запознато с състоянието на това, което бихме могли да наречем една социология сред войниците по това време. Така че, според мен, една от причините всъщност политическото ръководство на страната, включително и новото правителство след Радославов, да продължава
да се държи последователно по отношение на това, че цяла Северна Добруджа трябва да стане част от България, е тази легитимност, която има правителството именно и през тези доклади. 99% от войниците в българската армия смята, че Северна Добруджа трябва всъщност да е българска, за разлика от колебанията по отношение на другите области, което дава допълнително всъщност и стимул на българското правителство, легитимност да изиска от съюзниците и, както знаем, в крайна сметка ни го дават, за съжаление, ни е дават твърде, но твърде късно. Може да си ни много други любопитни неща, но за съжаление няма време. И така, в дискусиите ще говоря.